Там е модел и участва в различни италиански предавания. Тя ще ни разкаже как стана момиче на деня на списание Playboy във Франция и защо говори на български в италианската телевизия. Виждам, че срещата на Венета Георгиева с нея вече е започнала. Ехо! Гримирани сме и ти си готова. Готови сме за снимки. Да. Добре, сега кажи какво, когато отидеш някъде на фотосесия, виждаме там бялото платно. Добре ли е да вземем нещо сега? Разбира се, аз понеже все пак съм от Карлово, града на розата, така че си предлагам да вземем тези два букетчета. Айде да вземем двете букетчета. Дори че се връзва с роклята, тези лавандули. Да, наистина ми се връзва точно с роклята. И сега за лятото цветята винаги са подходящи. Да, аз съм малка жълта рокля, има такава песен. Да, и малка лилава лавандула. Айде, лилава лавандула. Да. Ние май сме вече в ефир. Здравейте, колеги! Здравейте! С Петя Богданова сме тук. Тя е модел от 10 години в Милано и сега ме учи какво се прави, когато си на фотосесия. Не, че на мен много ми трябва, когато съм на фотосесия, ама поне ще разберем на тези, които им е нужно, какво точно правят професионалистите. Петя, какво правят професионалистите? Най-важното нещо, което мога да кажа, е да бъдеш себе си. Винаги да бъдеш автентичен, да не се опитваме да бъдем Наоми Кембъл, Кейт Мос или който е да било друг. Важното е да бъдем себе си, да бъдем автентични. И сега, като сме застанали с тези лавандули тук, какво правим? Сега сигурно е това, ако работим, няма да го сега цветята предават свежест, настроение, трябва да се усмихваме. Трябва да сме леко усмихнати. Штрак! Штрак! Така, с усмивки го докарахме. Ако искаш, той има много интересни неща покрай теб. Сега демонстрираме рокли и лятно настроение. Но при теб новината е, че съвсем скоро си се снимала във френското издание на Playboy. Разкажи ни това. Там не си била с рокля. Да, кажи без цветя бях. Без цветя, без Ами предложението получих в социалните мрежи, както става всичко в днешно време. Един от кастинг директорите се свърза с мен в Инстаграм и ми предложи да снимам. Но, за съжаление, хартийното издание в днешно време не съществува вече, или поне за момента е спряно, както знаем, в днешно време всичко е дигитално. И той ми предложи да направя фотосесия за сайта им и за техния Инстаграм профил. Веднага се съгласих. Ти имаш опит, ти имаш още други участия, освен във френския, в италианския и в немския. Нали в немския не, само за сега френския и италианския. Да, може би в бъдеще. Може би в бъдеще така ще стане. Да. Как се съгласи първия път, пък и този път вече каза в Инстаграм, но първия път било е при теб сигурно нещо леко шокиращо. Ами сега Playboy, как ще бъдеш, как ще се чувстваш? Истината е, че само в България Playboy се приема толкова вау и е толкова марка, която може би продава. В Италия това не е чак толкова известно и това са просто снимки на красиви жени по бельо, дори не е нужно да си напълно чисто гол. Така че това са съвсем красиви и елегантни снимки. Тези неща сигурно ги уточнихте. Ако искаш, аз знам, че си написала и книга, това е другото нещо ново покрай теб. Да си оставим тези цветя и да ми кажеш за тази твоя... ще ми разкажеш пак за Playboy, но за твоята книга "Сърцето знае". Тя е съвсем малка, както се вижда. Защо така го избра? За това се казва и "Сърцето знае", джобен антидепресант. Джобен антидепресант. Това ли? Лекуваме депресии. Точно така. Ами идеята на книжката е всеки човек да може да си, така жените да могат да си я носят в дамската чанта, мъжете в джобът на сакото и да я препоръчитат всеки път, когато денят им нещо не върви, когато са отчаяни, защото знаем, че всеки един от нас има такива моменти, когато просто нищо не върви. Веднага цитирам едно нещо. Видях, това е много интересно, че има хубави мотивиращи мисли. Да. Ако искате да имате успех, трябва да изглеждате така, че все едно вече сте успели. Точно така. Чувстваш ли се успяла, Петя, защото сама си тръгнала преди 10 години, имаш добра кариера в Италия на модела, тръгваш да учиш икономика? Да, успяла сега. Чувствам се щастлива, което е по-важно. Винаги човек има още и още какво да желае, но това е точно пътят е щастието. Да, а твоята мисъл, която така те крепи, когато имаш ти такъв не толкова добър момент, леко несигурна, когато се чувстваш, моята мисъл е никога не се отказвай. Каквото и да става, винаги да продължаваш напред, да се бориш и никога да не се отказваш и да оставяш в едно положение. Да вървиш напред и напред. Да. Кажи ми, защо учиш икономика, завърши икономика и намираш себе си в моделството сега? Това е само докато си млада или... Икономиката я учих, никога не съм искала да уча икономика, просто беше защото не знаех италиански преди 10 години, говорих само английски, исках да замина в Милано, а тогава нямаше никакви специалности на италиански, освен икономика. Може да учиш единствено икономика на английски и за това я учих, но не мисля, че ми е нещо излишно. Всяко едно знание в повече е добре дошло, така че знаеш
един ден мога да отворя собствен бизнес и това да ми влезе в полза. Къде го виждаш твоето бъдеще? В Италия или в България или пък на друго място? Не знам. Където съдбата ме отведе. Моето бъдеще е главно в самолета. Много време прекарвам в пътувания. България, Италия, на други места из Европа. Но може би за бъдеще и да съм в България за по-дълго време. Сърцето ти къде е? На къде те тегли? Сърцето ми в момента на никъде не ме тегли, защото съм сама, нямам приятел, така че съм свободна. Изпревари ми въпроса, защото обикновено сърцето тегли там, където някой те чака и някой те иска. Така, да. Ами, аз стара ума съм, никой не ме чака никъде. Не, аз пък си мисля, няма да си много дълго стара ума. Първо, че е красива. Второ, че успява в конкурентна среда на модата в Италия. И трето, което не знаете, основното за българските мъже. Ама те италианците са такива, готви чудесно. Баба я научила преди колко години? Да, много обичам. Ами още от малка готвя, 5-6 годишна. Много обичам да готвя. Особено някакви манджички, български, италиански, пълнени чушки с ориз, сладко нещо много обичам. И... Това ли им правиш на италианците? Пълнени чушки с ориз? Харесва ли? Мусака, също всичко правя. А кажи какво ще направиш на твоите гости от Италия, от България, като дойдат в Италия? Какво? Или пък ти като си идваш тук, какво италианско им приготвяш? Кой ти е специалитета? Мога да правя тирамису, много добре, домашно, което става бомба. Паста, доста видове мога да правя, с доматен сос, с песто, карбонара и... Коя ти е любимата на теб? Моята любима е един малко по-немски вариант, малко така измислен от мене, с сметана и гъби, която е доста тежка, но е много вкусна. Пазиш ли някакви диети, за да изглеждаш така? Важно е за вас? Не, честно казано. Има периоди, в които много ям от всичко. Имам периоди, в които просто нямам толкова апетит и ям по-малко, но не се съобразявам много-много. Казваш, че животът ти е в самолета. Какво носиш? Сега тръгваш, утре разбрах, че си тръгваш обратно за Милано. Какво има винаги в твоя куфар и колко е голям? За 3 кг или за 30? Сега, какво има не знам, но мога да кажа на всички какво не трябва да има. Имам една история много забавна, която до сега не съм разказвала. Значи, не знам дали знаете, тези розови плюшени белезници, тези така най-вулгарни, партикулярни. И те ми трябваха за снимки на един филм, която трябваше да играе по-разкрепостена жена. И костюмистката ми беше казала специално да ги донеса, ако имаш такива аксесуари, донеси ги. А те бяха останали у нас от един Хелоуин, още от тинейджърските ми години, трябваше да правим една декорация, така много дълга история. И ти слагаш розовите белезници. Розови белезници с пухчета в ръчния багаж. И тръгвам аз на летище София да летя за Милано. И, госпожице, може ли да отворим багажа ви? Точно там на скенерите, нали знаете? И аз съвсем спокойно, да, може. И там човекът, полицая, който ги проверяващия, само отваря куфара и хоп, вади белезниците с двата пръста. Пред всички или поне бяхте? Пред всички, разбира. Пред всички пътници. Аз цялата червена, потия се. Бях съвсем малко още тогава. И той почна да си ги върти така около двата пръста. И, познайте за какво? Знаете какво имаме тук? За къде летите, госпожице? И аз, за Италия. И той, какво правите там? И аз, уча. И той, да. И добре, че отвори другия джоб и само вижда учебници, висша математика, микроекономика, макроекономика. Гледа белезниците, гледа учебниците, гледа и мен и не може така да направи. Решиш, че съвместяваш две професии, най-дребната. Направо умрях от срам. И само ми каза, следващия път тези неща не е в ръчния багаж и ги изхвърли. Така че, драги зрители, не носете белезници с пухчета в ръчния багаж. А кажи какво си носиш винаги и какво, когато дойдеш в България, ти липсва от Италия и обратното, когато си в Италия, ти липсва от България? Да, какво ми липсва в България? Липсва мишкин бе чорба. Всякакви видове храна, кисело мляко, сирене. Розовите домати сигурно ти липсват. Няма такива домати никъде по света. Сигурност. В Италия, честно казано от Италия, не знам, може би приятелите, които са там, ми липсват, когато съм в България. Повече приятели имаш в Италия? Ами да, след 10 години. Кариерата ти на телевизионна водеща ли, участничка ли, какво е, ти ще го кажеш? Ами аз моите, по-скоро съм така, в Италия се казва женското присъствие, като момиче винаги слагат момичета, които да говорят смешки за красота и да коментират. Аз също, забавното при мен е, че дори след 10 години говоря италиански с много силен акцент и той се чува и то става още по-забавно, затова участвам в комични предавания като коментатор.
Много интересна среща имаме с Петя. Тя има още неща да ни разказва, но разбрахме, очаква я сега път обратно към Милано. Това